почта. Също титанова плоча. Противокуршумна се слага в жилетката за по-добра сигурност и устойчивост. Не дай си Боже да стане срещу нас. Да. Радиостанция Моторола. Противокуршумна каска с визуер противокуршумен. ОПГ 200. Граната се поставя тук. Пълнително с скоростни патрони се вкарва, зарежда се и се изстрелва нагоре на 90 градуса. Тя вече пада и се самозалява и пуска газ. Това е доста сериозно, с прожектор. Няма батерии, сме сложили батерии с цел. Интересно на определен... Това е само оптически, Има и за нощ, ето батерията тук се замива. Лазерен прицел. Много добро, бързо държи. Прожектор имаш в среща. Ето го. Виж го за прожектора. Течен пистолет 9 по 19. Арсенал Казанук, ето го. 9 по 18. Чисто българско производство. Много добро за... Много компактно. Компактно, респектиращо и най-вече за градски условия много добро. Искаш да го свалиш, ето го. 9 по 19 683. Ето ги бъдат приписите. Тактически кабур, който е долбедрен. Модел 9 по 19. 15 заряден. Можеш и предпазите от лявата страна, предпазите имаш и от дясната, за лява и за дясна ръка. Който е левичар за лявата. Това е. Бедрен кабон, който се използва в тактически действия. Остава се легко. Допълнително се слага. По-удобно. Тейзер. Електрошоков пистолет X26. Електрошоков пистолет с точки. Показва в момента колко заряд има. 5-6 метра, няма никакви проблеми. Това е патрон глава, която се зарежда отпред. Слага се предпазите и се стреля. При подаването 50 000 волта ток, 8 секунди подава ток и после вече автоматично можеш да му подаваш ток, докато вече бъде обезвреден. Дома любимата играчка. Не прави всичко. Ето тя. Полицейска радиовръзка имаме. Ето е станцията полицейската. Ето више. Включена. Изключена. Тетрата. Предаване, приемане. Звукови светлини сигнали, подаване на звуков сигнал, на светлинен сигнал, включване на буркане.
това са все наши награди. Даже тук това е малко.